Уважаеми дами и господа, използвам рефрена последните думи на тази популярна вече песен, която най-много и най-обичаме преди и по време на големите празници около Свети Трифон, Трифон Зарезан. Ако го няма твоето вино лудо, живота няма да е чудо. И така, традиционен конкурс за най-добро домашно червено и бяло вино. За пореден път традицията отново е в Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1908, за да се изкрият очите, за да аленеят бузите, за да има повод за разни, за размисли, да има повод за онези раздумки, да има повод кой как си обработвал лозето, да има повод как за напред да оцелее реколтата. Радвам се, уважаеми дами и господа, приятели, гости, че отново сме се събрали тук. Радвам се и изказвам своята радост чрез екипа на Народно читалище Никола Йонков Вапцаров и читалището настоятелство. Основан на стара българска традиция, благодаря ти, Пламен, конкурсът е празник за Червен бряг. Празник на чернобрежните винопроизводители, на виното, на веселието и на приятелите. Конкурсът има дългогодишна история, която история се повтаря всяка година. В 2010 година дадохме старт чак до наши дни. Тази година конкурсът е подкрепен от приятели и аз с удоволствие съобща едноличен търговец ВЕРИ-90 и аплодисменти за него и неговото участие от сърце в този пореден конкурс. Аплодисменти за Николай Николов, или както ние всички си го наричахме, така галевна зъма. Аплодисменти за художника Стъкла, приятел Иван Абълски. Аплодисменти за Станимир Дончев. Аплодисменти за автосервис Хачи и приятели. Аплодисменти за Цветан Ташков, за Димитър Йоков. Това са все приятели на читалището, приятели на компанията, приятели на виното. Най-добрите вина днес ще бъдат удостоени с почетни грамоти, с медали, а този, който спечели най-добро червено вино, ще бъде удостоен с титлата Цар на виното. И така, да припомня на всички вас, уважаеми дами и господа, тези приятели наши винопроизводители, които през годините назад бяха удостоени с титлата Цар на лозята и вече Цар на виното. Аплодисменти за 2010-2011 година Цар на лозята беше Павел Иванов. 2012 година Марин Милев. 2013 година Цеко Нинов. 2014 година Цанко Банов. И 2015 година отново Павел Иванов. Значи да върна малко, защото може би допуснах малка грешка четенето, когато имаш пред себе си. Допуска слабост това да върна времето на 2012 година, когато е Валентин Диков. Благодаря. Така. Дегустационната комисия днешния ден, която работи от 13 часа до преди половин час, макар че споменавам, пробите бяха малко, е съставена от Христо Николов Трифонов, това е главен технолог в Винарска изба Телиш. Представител на избата и технолог е Калин Томов Солов. Аплодисменти за него. Аплодисменти за нашия съгражданин, приятел на читалището, господин Кътовски, Йордан Данчев. И разбира се, много уважавам от всички нас председател на читалищното настоятелство, който е и председател на дегустационната комисия, господин Ангелов Христо Иванов. На днешния конкурс наши гости са колегите
от община Червен бряг. И аз бих казал с вашите аплодисменти да аплодираме госпожа директор на дирекция култура, образование и спорт, госпожа Деси Белчева. И разбира се, с нея тук, за да ни помага при връчване на наградите, Диана Иванова, Цветан. Благодаря. Притеснявам се, началници. И така, на днешния конкурс, преди да обявим въпросните награди, коментар около вашите проби бяло и червено вино, искам да поканя нашите гости, това са колегите от читалище Васил Левски, 1925 година, село Глава, и народно читалище Христо Ботев, 1927 година, село Горни. Тези наши приятели, изпълнители на народни песни и танци, ще започнат с онази час, която ние наричаме веселие. Затова групата от село Горни, група за автентичен и обработен фолклор, с художествен ръководител Стефка Маринова, вашите аплодисменти за тях и да извикаме тук за микрофона групата. Групата е носител на многобройни отличия, награди от фестивали, национални събори и прегледи. Всяка ценична изява на тези прекрасни девойки и младежи е с ново отличие и разбира се, когато са на сцената, то е злато. 3 години поред мъжете от групата са отличени с първо място на националния фестивал в Телиш да пребъде Коледа. През 2015 година групата е носител на най-високите отличия на организирания от Никола Йонков в цял 1908 година народно читалище, националния фестивал Пъстрашевица. От фестивала Ех от Северозапад на село Сухаче, от фестивала село Дъбен, носител на сребърен медал от Утрин на звезда Слънчев бряг, бронзов от Жива вода, Градски сяра и много, много, много други. Те ще изпълнят песните на правила мума, ладна ме ана и моме муме петерно тъй ховено калио карино. Да ги чуем, приятели. Искаме тъй
С няколко секунди да си спомним за нашия приятел, който е доеден на дегустационната комисия, господин Митко Макавеев, вечна му памет. Той сигурно, както казваме, традиционно ни гледа отгоре и се радва на това, че все пак тази традиция е жива. Давам думата на господин Ангелов да направи коментар по белите вина и да каже решението на дегустационната комисия. Господин Ангелов, госпожа Белчева да се подготви да връчи после наградата. Здравейте и добре дошли! Дочакахме и новото вино да оценим за 2015-та. Както чухте, тази година журито беше облечено. 16 червени и 7 бели. Това в сравнение с предходните години е нещо, което нас като комисия ни улесни. И освен на познатите ни наши физиономи, това бяха главният технолог на Телиш и новия, който вие не знаете, Калин Томов, и го съобщи господин Боларов. Това той служеше като арбитър и ОТК на нашата дегустационна комисия. Трябва да ви кажа, че въпреки гроздарската година нас не очуди това, че първо те доста лозя запускаха и малко хора има, които да ги гледат. Радва се най-много, че заедно с технолозите просто оцеките бяха единодушни или с разлика от няколко нали, десети. И това ме радва, че ние вече добихме опит и можем да кажем, че се постарахме и гарантирам, че анонимността беше спазена и същевременно сме оценили правилно. Пределите вина на трето място с обща оценка на тримата дегустатори 19,3 печели трето място проба номер 17 за бяло. На второ място с 20,01 е проба номер 9. Да. Аз съм.
Ето. И на първо място при белите вина с 21 точки и половина е проба номер 8. Thank you.
Let's go. Браво, вашите аплодисменти. Зета си е зет като мед и виното е такова хубаво и пред вас, за това е и първо място. Златен медал, диплом и, разбира се, титлата цар на виното. Наградата е прескачка. Да кажем другите наградите за тези, докато господин Ангелов каже финалните си думи. На вторите места победителите получиха триончета, такива ощарски, а на третите места пакет купроцини. Нека да пазна плоцата, аплодисменти за тях, аплодисменти за двойните победители Диков и Николов и аплодисменти за господин Церковски. Сета, аплодисменти. Господин Ангелов, вие сте с финалната дума. Така, честито на победителите. Разбира се, има, както ви казах и на предното излизане, има доволни, има и недоволни. Винаги е така. До година да сме живи и здрави, наред с специалистите, защото имаше покана и към един доцент от племена от Динфрома. До година ще поканим абсолютно външно жури, защото аз съм вече 41 години тук, че ви го връчат и винаги се съмняват, а ние по принцип българите се съмняваме във всеки един. Така че да си купият със здраве и тези, които ни получиха награди, и тези, които получиха да почерпят, и ви пожелавам една приятна вечер от тук нататък. Благодаря. Конкурсът приключи, уважаеми приятели, дами и господа. Този традиционен конкурс за най-добро червено и бяло вино. Да си пожелаем една плодотворна нова година. Добра реколта да има, добро вино да направите, отново да внесете, за да оцените гостационната комисия, вашите усърдие и вашите вина. А сега да сме живи и здрави, разбира се, от тук и за напред, по чашка вино, с музика, за рязанско веселие, да започне нашето истинско веселие.